Роско! Хайде, Роско! Отговори! Роско чува, Божо. Край. Не искам да бъда кръчмар повече! Насрах се! Изчакай, кръчма. Искам да се пребера! О, Боже. Окей, хайде тръгвам. Бързо, Роско! Мисля, че става тъмно! И сега идвам, брато, просто изчакай малко. Роско! Виждам го! Къде е той, Божо? Международен и кристал! Ето къде съм аз. Точно над мене, но не виждам. Какво прави? Той просто стои там. Величествено! Тръгвай се оттам, Роско! Я! Това е маниакален наркоман! Той ще бе такова! Мисля, че е натрусан! Бягай! Аз ще се скрия зад тази сграда! Той е зад тази сграда! Бързо! Скрий се зад тази табела! Не, чакай! Марколата за тази табела! Бързо! Бързо под лампата! Не, чакай! Той е там също! Бягай за живота си! Това... Кажи пак, шефе. Наркоманът е в пощенската кутия!